в магазините на GSM Citroen на фирма ТАП ООД. Ако не искате да минете през всичко това, вземете Homebox от MTEL. Домашен телефон, високоскоростен интернет и много безплатни минути. Сега само за 19,90 на месец. Music Space. Единствената отворена сцена за авторска музика. Качи своята музика на Music Space BG и намери хиляди нови почитатели. MTEL. Гласът на 5 милиона българи. MTEL Клуб. Повече от твоя глас. MTEL. Това е твоят глас. MTEL. Гласовата поща. Знаем какво искате и го правим за вас. Това е твоят глас. MTEL. Това е твоят глас. MTEL. Това е твоят глас. MTEL. 5 безплатни минути към 5 номера. Галактика. Бизнес планове, вдъхновени от бизнеса. Метни награди и какво ли още не. MTEL Клуб. Повече от твоя глас. За 29,90 на месец. Това е твоят глас. MTEL. Рекни всяко парче, което пожелаеш. Това е твоят глас. MTEL. И да стопка в новия Прима футбол пакет. Само за 14,88. Топката е в теб. Тева. До време. С разговори за 9 стотинки на минута между двете карти в пакета. Светкавичен интернет за дома в уникална комбинация с домашен и мобилен телефон само за 24,60 на месец. Това е твоят глас. MTEL. Network и SpecterNet. Това е твоят глас. MTEL. И 0 стотинки на минута в мобилната мрежа на MTEL с MTEL Zero. Това е твоят глас. MTEL. Това е твоят глас. История на света. Прима ви пожелава весели празници и приятно четене. Вечно бърз интернет навсякъде. Това е твоят глас. MTEL. MTEL подарява на своите клиенти 88 коли за 88 дни. Изпрати празен СМС на 8888. Днес късметлията може да си ти. Ей, голям късмет, голямо нещо. Това е твоят глас. MTEL. В промоцията 88 коли за 88 дни на MTEL. Изпрати СМС на 8888 и следващия късметлия може да си ти. MTEL. Гласът на 5 милиона българи. Весела Василева е поредният победител в промоцията 88 коли за 88 дни на MTEL. Изпрати СМС на 8888 и следващия късметлия може да си ти. MTEL. Гласът на 5 милиона българи. 88 коли за 88 дни на MTEL. Изпрати СМС на 8888 и следващия късметлия може да си ти. MTEL. Гласът на 5 милиона българи. Е поредният победител в промоцията 88 коли за 88 дни на MTEL. Изпрати СМС на 8888 и следващия късметлия може да си ти. MTEL. Гласът на 5 милиона българи. Anyway, I wanna give it up to the brother. Give it up to the It was my year, power, money and influence. I had a taste of it. Now I'm all into it. Sai para một vòng cung của ta tứcទី1បងប្អូនសូមសម្ដែងយកសម្រាប់គូពិសេសឲ្យខ្លាំងឡើងទាំងអស់គ្នា И това е. Ако не искате да минете през всичко това, вземете Homebox от MTEL. Домашен телефон, високоскоростен интернет и много безплатни минути. Сега само за 19,90 на месец. Busy with life? Use voicemail. Ето и да си. Имейли в реално време, отваряне на файлове, браузване в интернет. Всичко, което ти трябва. Вземи сега BlackBerry Pearl само за 229 лева. С тарифен план Комфорт 500 и с двойно повече месечен трафик. Безплатни минути само за 29,90 на месец. Това е твоят глас. MTEL. Предай нататък. Говори без край за 1 стотинка на минута. Доведи 4 в луп и вземи MP3 плеер. 26 и говори за 1 стотинка в 0883 най-младата мрежа. Loop by MTEL. Не с всяко презареждане. Прима. Това е твоят глас. Използвай го. Това е твоят глас. MTEL. Тъчскрин! Тази Коледа направи най-хубавия човешки подарък. Уникалния смартфон MTEL A100 за 0 лева за първите 3 месеца с MTEL Surf & Talk.
Това е твоят глас. МТЛ. 10 лева на месец или с клубни точки с МТЛ Surf & Talk. МТЛ Клуб. Ви зимната ти ваканция още по-гореща. Вземи Samsung Stars само за 39,90 с МТЛ Surf & Talk и всеки ден до световното по ски можеш да спечелиш вълнуваща награда. МТЛ, генерален спонсор на Световната купа по ски в Банско 2011. Това е твоят глас. МТЛ. Стани абонат на МТЛ и сам избери своя подарък. Екстра на стойност до 100 лева, която ще ползваш през цялата година. Весела екстра Коледа. МТЛ. Комбина е с 2 сим карти. При зареждане на едната и двете получават бонус до 150 безплатни минути към 5 номера. Светкавичен интернет за дома в уникална комбинация с цифрова телевизия от Intel. Само 29,40 на месец. Съвместно с Megaland Network и SpectreNet. Това е твоят глас. MTEL. Твоя снимка като звезда на 17827. Спечели един звезден ден или 200 телефона с камера. Ела на mmszvezda.com. И MTEL ви представят релаксиращия слайдер Samsung E250. Изискан и елегантен. Той обича да прави снимки, да слуша музика на MP3 плеера си, да общува с Bluetooth и да говори много, защото с Relax 200 има 200 безплатни минути. Samsung E250 с MTEL Relax 200 само за 199 лева, само в магазините на M-Свят. M-Свят, основен партньор на MTEL. А може да е на морето? Чайка! MTEL Surf Non-Stop Lite. Неограничен интернет навсякъде за 10,90 на месец с подарък USB модем и участваш в седмичната томбола за лаптоп HP. Handy, основен партньор на MTEL. Здравейте, довиждане! Ако все още получаваш сметката си към MTEL по обикновената поща, това видео е точно. Това е всичко. Нека листът остане листо. На края на света. Има само един оператор, който предлага най-доброто покритие навсякъде в България. Където и да сте през уикенда, с MTEL Relax 200 говорите само за 15 стотинки на минута. Това е твоят глас. MTEL. Телевизор не стига? Вземи нов, само за 1 лев на месец с пакет интернет и цифрова телевизия от MTEL и гледай безплатно европейското по футбол с кристално HD качество. За пълна хармония вкъщи. MTEL. Сега с домашния пакет цифрова телевизия и интернет от MTEL можеш да вземеш нов телевизор само за 8,90 на месец. За пълна хармония вкъщи. MTEL. Здравейте! Вие сте с нови успешна седмица. Сърфирай на бързи обороти, където и да си, с най-бързият мобилен интернет в България. А сега вземи уникалния MTEL Lightbook на уникална цена, само 199 лева с MTEL Surf. Това е твоят глас. MTEL. Ти водиш. Свена мрежа и следва твоите правила. Ти водиш. Ти водиш. БГ, вижте бе, пичове, тък му ще гледате изблъсъка между Иван Тишев и Били Хлопето за голямата награда. Ти водиш. Само за 14,90 на месец. MTEL те очаква, защото заслужаваш наистина повече. Ти водиш. Ми влезте на БГ, вижте бе, пичове, тък му ще гледате изблъсъка между Иван Тишев и Били Хлопето за голямата награда. Ти водиш. MTEL Beach Masters 2013. Новата генерация. С подкрепата на MTEL. За някои обаждания най-подходяща е гласовата поща. Обаждания най-подходяща е гласовата поща. За теб, MTEL. И
Бъдещето започва с HD за всички, навсякъде в България. Затова го имаш още в базовия пакет на MTEL TV за 9,90 на месец. Ти водиш. Busy with life? Use voicemail. Мобилен интернет. Ти водиш. Вземи Nokia X с MTEL Transfer L само за 19,90 лева. Също и от електронен ни магазин. Общуването има нови правила. Твоите правила. Ти водиш. За пръв път с MTEL Zigzag и Prima for Kids знаете къде е детето ви. Вече не само от компютъра, но и от мобилния си телефон. Интернет. MTEL. Ти водиш. Случи се преди 20 години. И ще се повтори 20 години, и който път е одобрен. На мрежа и следва твоите правила. Ти водиш. С Clubsurf говориш безкрайно, безплатно и безотговорно с твоите приятели в MTEL. И surfираш в интернет само за 1 стотинка на мегабайт. Инициативата Приеми дете, създай бъдеще. MTEL създаде за теб и двоен микс от мобилен план и телевизия. За 19,99 лева на месец. Защото 20 години растем, за да станем твоя телеком. Ти водиш. Всички мобилни MTEL номера валидни 30 дни. Ти водиш. Общуването има нови правила. Твоите правила. Ти водиш. Що съм я пуснал на вибрация. Общуването има нови правила. Твоите правила. Ти водиш. Ще си включим GPS утре. Общуването има нови правила. Твоите правила. Ти водиш. Защото Сетна БГ прави всичко онлайн и водиш играта, нали? Не е нужно да спираш. Сърфирай с 50% повече мобилен интернет с MTEL Transfer, а след изчерпване на включените минути, говори за 0 стотинки на минута. Само с MTEL Комбина говорите безплатно помежду си и споделяте 600 минути към 6 приятели, а сега и към всички фиксирани мрежи. Това е твоят глас. MTEL. Побързай! Не изпускай дните на щастието! MTEL. Ти водиш. Април и вземи смартфони с до 75% отстъпка. MTEL. Ти водиш. Чакането свърши. Истинско 4G от MTEL. MTEL. Ти водиш. Чакането свърши. Истинско 4G от MTEL. MTEL. Ти водиш. Busy with life? Use voicemail. С край от 11,99 на месец. MTEL. Ти водиш. Трансфер. Минутите, които не си изговорил, се прехвърлят в следващия месец. Want their own individual tariff. So say yes to the new MTEL tariff. Нека децата говорят колкото искат. Това е Prima for Kids, предплатената детска карта на MTEL, с безплатни разговори към родителя и специални детски цени към приятелите. За дивана! Това е твоят шанс да говориш дълго с твоите семейство и приятели. С новата Prima получаваш до 200 безплатни минути и до 200 безплатни SMS с всяко презареждане. Prima, това е твоят глас. Използвай го. Сърфирай на бързи обороти, където и да си, с най-бързият мобилен интернет в България. А сега вземи уникалния MTEL Lightbook на уникална цена, само 199 лева с MTEL Surf. Това е твоят глас. MTEL. Твоите правила.
Ти водиш. Пътя наистина качествена мрежа и следва твоите правила. Ти водиш. Променихме се много. Променихме се заедно. Време е за следващата стъпка. МТЕЛ става А1.